един познат си търсеше кола и казах, че ще му я дам в това състояние за 1800 лева. Аз малко се поблазних да ги разменим, той беше на вид, защото Волвото е... Много хора ме питат колко пари са като части. И сега Алфата я няма, а на нейно място има колело. Алфа Ромео кафе. Много яко. Много яко. Бобер! Това ще бъде един Алфа Ромео епизод, но както виждате, Алфата вече я няма в гаража. В едно по-предно видео споменах, че я продавам в това състояние, в което е. Тя не е карана от миналата година, когато ходихме с брат ми на Румъния. Имаше някакви неща по окачването да се оправят, трябваше да се боядиса, но един познат си търсеше кола и казах, че ще му я дам в това състояние за 1800 лева. Защото неговата кола, той имаше една много интересна кола, Volvo двуврата петак турбо, беше се повредила и каза, че ще я разкара, няма да оправя, гръмнал и дросела, не знам какво си и ще вземе Алфата. Да, ама вкара я в някакъв Volvo сервис, намериха дросел, смениха ремъци, смениха това дето е вариатор или там каквото се казва и човека си оправи колата, след това му гръмнаха скоростите, той ги смени, след което пак му се счупиха скоростите и каза, че то път ще я продаде и ще купи Алфата. А междувременно на един друг мой близък приятел му казах, че един пич иска да купи Алфата за 1800 лева. Ще му я дам, нали? Просто защото искам да се махне, за да мога да си оправя тази кола, да си оправя Аудито и Реното и евентуално след това да взема някаква друга кола за проект или нещо такова, за някакви видеа. Да. И този друг мой приятел каза, че той ще я купи. Обаче не я купи, а си купи кола за 50 000 лева. И е много интересна, може да направим видео с нея малко по-натам. Но историята продължава. Това Volvo счупи втори път скорости и то пич не искаше да го оправя. Аз малко се поблазних да ги разменим, той беше на вид, защото Volvo е... Аз не съм виждал такова, от Америка има ги и в Европа C70. Не знам, но колата си е поуморена и както сами разбирате, често и се случват някакви неща. Доколкото разбрах, наистина дросела е консуматив, второ употреба го намериш почти невъзможно, нов е над 1000 лева и почвана, дали от това се чупат скоростите или защото наистина си имат някакъв проблем. Нали, отказах се, но пича ми пише в 1:30 през нощта. Аз разбира се съм буден, защото си седа и си обработвам видеа, да може да ги гледате. И ми казва, утре идвам да взимам Алфата, ще я гледам и я взимам. Той ми е... знае ми всичките видеа, знае какво е правено по тая Алфа. Аз съм му казал, колата, още първия път, когато се поинтересува, нищо не е платено. Единствено данъка. Колата не съм я мил от... Колко месеца вече ще станат? Сигурно 6-7. Има да се смени, за да се кара всеки ден, на него му трябваше ежедневна кола. Имаше един тампон на носача, главината, която е купена и му давам втори комплект джанти с броня, защото онази на колата е счупена и мисля, че оферта, при положение, че на тая Алфа са изменени. Не ми се изброява, много неща са изменени. Не знам, много хора ме питат колко пари са като части, не знам колко пари са като части, никога не си правят такива сметки. Много хора си правят от едно време още екселски таблици и така нататък, аз не ги правя тия неща, но чисто като труд, колко сме си изпотрошили ръцете тая кола да се върне на пътя и да се движи адекватно и се движи, защото последно когато я карахме, минахме над 2000 км. Това е според мен е по-ценното и което е, нали, струва повече от 1800 лева, но те нещата не се изчисляват по този начин и този модел кола по принцип трудно се продава. Но както и да е, аз това го знам, се замисля едно колело горе-долу толкова струва, но както и да е. Та дойде човека, гледа я Алфата, хареса му,
Нали? Каза, че знае какво е сменено по нея. Обясних му, че няма да намери по-надежна кола за тия пари, със сигурност. И той каза, да, взимам я, обаче много ми трябва за да хода утре на работа с нея, затова дай ми я без преглед и без прехвърляне, а после ще се оправяме. И сега Алфата я няма, на нейно място има колело. Защото е паркирана на улицата. Очевидно не съм толкова тъп, че да си дам колата без прехвърляне и то на някакъв, дето почти не го познавам. Иначе му предложих, викам утре, какво беше? Значи понеделник. Викам си взема отпуска, до обяд ще оправя всичките документи, има гума, трябва да се оправи едната гума, да се сложи другата джанта и след обяда ще я прехвърляме, ще си я вземеш. Отказа. Освен ако някой друг не реши да я вземе, ще си я оправиме. То има един тампон, както казах на носача, когато разглобина ще се види, но идеята ми е да се бутне, да се види, да се бояди са моста, да се бояди са подкалниците, да оправяме както трябва и каквото трябва да се подмени, което не е проблем, защото на TeAuto.bg има всякакви нови авточасти, масла и консумативи с отстъпки до 25%, като може да използвате и този код за допълнителна отстъпка. Пише, че получаваш и 30% отстъпка от цената на доставка, като има възможност да си вземеш частите и на място от офис на TeAuto в София. Оказва се, че има части всякакви, дори и за Alfa 8C. Искам да ви кажа, че ако изгледате видеото до края, ще видите и такава, а случайно ако карате същата кабро и ви се наложи да си смените свещите, има не връткащи се за по 25 лева и връткащи се за 44. Днес обаче ремонти не ми се правят, а ви обещах да има Алфа епизод, затова нека се пренесем в Милано и да разгледаме какво има в музея на Алфа Ромео. Билетчетата, сканираш си ги и там. Казаха ни само, че естествено не трябва да пипаме експонатите и има едни платформи, на които са повдигнати, не трябва да се качваме над тях. А тук имаме 2.9 V6 Biturbo. Всякакви мостри на цветове. Дали моята не е такава зеленишкавата? Това е моята боя. Ако ти е интересно, можеш да видиш историята на емблемата на Алфа Ромео. Доста ми е интересно. Отначало е било само Алфа. След това, като я купуват с Алфа Ромео, след това печелят разни състезания и слагат венец. След войната не има много довенци и цветни логота. И е това семплото лого. Правили се и мотори за самолети, въпреки че това не ми прилича на мотор за самолет. Пак от старото лого, 910 година. 24 коня авиомотор. Господин полицай, също му е интересно да види какво има под капака. Това сигурно е GTD, затова е толкова голям. 139, почти 140 мили в час, 225 км на вода с V6 мотор на Алфа. За всеки случай, разбира се, ако нещо с мотора стане, там си има да си гребеш дървени такива. Болония. Отпред. Мяу. Мисля, че това, по което се качваме в момента, е
огледало, в смисъл отвън изглежда като автомобилно огледало. Самия музей се намира отстрани на магистралата. Влизаме в главната зала. Колите са подредени по години и се въртиш надолу спираловидно. Ако скочим малко напред във времето, може да видим 156-цата. Както и да не прескачаме във времето, тук имаме една от най-ранните коли с такива лампови фарове и си пише само Алфа Милано. След като спират да се произвеждат само в Милано, съответно спира и на емблемата да пише Милано. Имаше една интересна история. Това не знам какво е, алуминий или е, така ли е, изкован. Много интересен финиш има отгоре. И понеже не е имало как да сложат на средата емблемата, са сложили две от двете страни. Тук си има две резервни гуми. Вие ако вече нямате нито една и си ползвате спрей в багажника, едно време колите са имали по две. 6C Grand Sport от 31 година. Вече Алфа Ромео, Париж. Париж, защото избягвали са такси. Колата е произвеждана тук и е сглобявана във Франция, за да не плащат данъци. Другия интересен факт за плащане на данъци е, мисля, че ставаше въпрос за тази ето, Алфа 24 конски сили. Всъщност е 45, обаче хората се регистрирали като 24. По-малък данък. Един автомобил от миля с 3 фара. В много добро състояние. Ако е използван наистина за състезание, явно е реставриран, защото обикновено тия коли ядат бой. Тази си е с оригиналната кожа, леко напукана, но боята е безупречно полирана. 2500 Sport 6C. Моторната му е огромна. Явно тия двигатели, които ви видяхме долу, нищо чудно някой от тях да лежи под предния капак на това нещо. След войната даунсайзинга е на лице. Тази е по-среден вариант, но Жулиета 55-та година е супер мъничка човека да я снима и ние ще огледаме. Наистина един емблематичен модел. Мисля, че на един ретро парад успях да разгледаме на не такава. Унази беше двуврата, тази си е 4 врат с много интересен цвят, със светъл салон, и имаме Джулия от 62 година. Много яка малка количка с дървено воланче. И докато вървиме напред-назад по времевата линия, имаме изложен и един модерен автомобил от Формула 1. И през 70-те явно се появява и Алфа Ромео мотор V8. Доста малък и компактен, така като гледаме почти колкото V6-цата. Най-вероятно мотора, който видяхме, е от тази кола, отново на Бертоне. Алфа Ромео Монреал, Алфа Ромео Алфета. Не знам дали топовете и не са като на Lamborghini Countach, или по-скоро топовете на Lamborghini Countach не са от Алфета. Вътре си е с дървениките, черния кожен салон, не че може да видите нещо. При тези коли вече интересното е, че са трансаксел и скоростните кутии са отзад. Съответно и са с по-добро разпределение на тежестта. И мога да си представя, че се карат доста готино. И тук имаме от 72 година боксер мотор. Спирачките са на скоростите. Инборд вътре, който предполагам, че пак спомага да е събран на максимално тежестта в центъра на колата и да е максимално балансирана и готина за каране. Продължаваме към 1980 година. Това е последния модел на Алфа преди да ги купят
Fiat и да направят този прекрасен автомобил, който в червено и с V6, какъвто най-вероятно е мотора му, е много як. Произведени са 248 000 от 87 до 94, което не е малко. И в Америка са се опитвали да ги изнасят и са ги изнасяли. Двойка TS 16 клапанов мотор от 98 година, 4 цилиндров, с 300 конски сили. Изключително лекотен. Една голяма горивна рейка, тромпети, супер малък ББ алтернатор. Дори планките са изработени от такива леки материали. Никакви неща са затапени. Не знам точно какъв е заводския вариант на този мотор. Но тук всичко е часовникарска работа. Фулвърти отдолу, някаква допълнителна помпа. Такова, това е dry sump, няма картер такъв. И това му е маховика. Какво е това нещо, бе? И как работи то съединител? Една педия. Изключително лек, компактен и орязан мотор с 300 конски сили. Не е резачка, не знам какво е. И блока е къстъм. Това не е нещо, което е от поточната линия и са го преправили. Блока също е супер малък. Той цвят е като от рекламата, там дето кара по леда, с 15-ките телефонни шайби. Между другото, много интересен цвят. Жълтее малко на такова като златисто е перлата на светло, с черния кожен салон, стария с Алфа Ромео логото на седалката и с дървено воланче, матово тъмно. Дървено воланче. И топката е дървена, ама на нея има лепенка за скоростите. И имаме 8C компетиционен. Това е много голямо, бе. Обикновено са DSG, обаче тази ръчка, това е pre-production тестов автомобил с ръчна скоростна кутия. Колко етажа са? Май има още един-два, които са отворени за публиката, иначе надолу към мазето има още. Слава Богу, че не е отворено за нас. Не може там да влезе. Гледай какви интересни неща има. Виждам ги и това е край. Още един състезателен автомобил, който не се е състезавал, поради простата причина, че са му направили супер аеродинамично купе и е с такива единични винтове в средата, които държат гумата и просто не им е било удобно да ги отвиват всеки път. Съответно и така и не е стигнала до пистата. Съвършенството на аеродинамиката според инженерите от 913 година. Отново алуминиеви панели горе като на горната кола. Най-вероятно така са и са... Не знам. От какво са тия кръгли работи. Алфа Милано. Вече колите не са такива заоблени и обтекаеми, а са рабати и остри. Много интересна цветова комбинация с едни такива тонирани стъкла като бронз. И май игуаната, тази кола е първоизточника на Countach. Или онова. Едно от двете, не знам. Dunlop Racing. Не е с колани, а едни жилетки вградени в седалките. Още един концептуален автомобил. Вижда му се целият мотор под плексигласово такова
покривало. По-модерен концептуален модел от 96-та година. Мисля, че съм го виждал едно време в вестника Автотруд. Един салон с автомобили от италианските филми. Тук са най-големите съкровища. Не тук, и надолу има още. Не знам откъде да започна точно. Защото тук има нещо много интересно. Май не може да се качваме на подиумите, но Енцо Ферари се появява в Алфа Ромео и създава това нещо. А това нещо, родителя му е това нещо. Спортен автомобил с два двигателя. И всеки по един от една страна задвижва едно колело. Левия лявото, десният дясното, и за да завива това като хората, пилота е изключвал задвижването, не знам, на двата или на единия, не знам точно как са се случвали нещата, за да може да завива като хората. Виждат се двата кардана. Гранд приемо типо А. А това сигурно е втори тип. То е доста по-цивилизовано с емблемите на Ферари. Тук двигателите са един зад друг. Един отпред, един отзад. И сигурно се кара много по-лесно и адекватно. Два двигателя не са достатъчни за победа, но нещо си. Така, преди да започне презентацията на ново, явно това е един от най-старите им болиди, 23-та година, отзад резервуара му е един варел. Тук имаме от 24-та година с много яка изпускателна система, 3, 4, 5, 6, 7, 8 цилиндъра с въже омотано да не се горят пилотите. Първата миля. Още един с 3 фара, 6C. Не знам защо са такива червени капаци на фаровете. Тук вече изобщо са решили, че не им трябват фарове. Кой знае това къде се е състезавало. 31 година, Монца. Един затворен автомобил за Ле Ман от 38 година. Това са все преди войната автомобили. 32-ма, премио типо. Какво е това отстрани, бе? Нещо като на бомбардировач. Добре, и тук има много сериозни топалки. А това е мотор от 914 година. Прилича като на нещо, което е било монтирано в трактор, но предполагам, че е била в състезателна кола Гранд При от 914. Маховика е колосален. Шасито е адски масивно, поне така изглежда. По това време хората често са катастрофирали и обикновено катастрофите са завършвали фатално. Но са оставали герои. Това е кола точно от преди войната.
От това нещо се пали, тук с гидората върткаш и... За тази бях чел нещо. Резервоара всъщност е около пилота, около седалката на пилота. Седиш си върху горилото. Леонардо да Винчи. Определено изглежда като нещо направено от Леонардо да Винчи. Колектора от нещо черно. Не е светъл алуминий. И това му е филтъра. Не е филтъра, това е първата стъпка от филтъра. И надолу да не влизат мухи. Диференциалът е огромен. Не знам дали това нещо не беше поставил някакъв рекорд за скорост. Много красиви болиди. Дали то не е бил на Фанджио, Алфета, 950 година? И тук имат една зала за състезателите им. Three Alfa Romeos out in front. The 33, born in 1967, had a career rich in success, disappointment and great feats. However, it was on its home track that it began the charge that would place it on top of the world in 1975. A 1-2-3 in front of its own crowd, Andretti and Mazzario flew 4 laps ahead of the field. Then came their teammates Ik Stominen and Facchetti de Adamic. The others were also Rams. Как това ще му е съединител, бе? И едно ремъченце тук върти нещо за горилото. GTA M и GTA Junior. DTM алфата 155. Наистина легендарен автомобил. Гледайте за какви спирачки става въпрос. Брембо. С много як бодикит. Фаровете сигурно светят яко. Какво е сега това? 6-цилиндровия V6 Ti 2500 кубика до 11500 оборота се развърта. Друселите, тук отгоре само не плюва, лее горилото. Отново това нещо, ако може се нарече маховик, е супер малко. Много яко, много яко. Един тестов автомобил от 81 година. Какво си ти, бе, братче? Ето е и Джулията, отзад с отрязаната задница. Това имах предвид горе на по-модерната 6C. Това е последният етаж, в който може да слязат просто смъртните. Надолу в мазетата има още интересни неща, включително една много интересна 156-ца. Но мисля, че това, което видяхме, е пак презадоволително. И до ден днешен си ги ползват за полицейски коли. Нали, не е точно такива. По-скоро и такива. Римлянски. Пронто и интерванто, телефон 112. 52. Алфа Ромео кафе. Тук може да пинете едно кафе в компанията на Бусо, така като гледаме автомат. И даже може да му видиш какво става през тръбичките. И само през тръбичките е в коремчето. И това е края на днешния епизод. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се да ви е било интересно. Все пак някой, ако иска да я купи, нека ми пише в Инстаграм, ма не да ме пита колко килограма е, защото на един и това му обяснявах. Както и да е. Също така, някой, ако знае какво е това животно, може да ми напише долу в коментарите. Бобер! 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 Нападаме!